Здравейте! Започва Линия култура от Пловдив. Вече не в навечерието, а може би навлезли в самите празници, ако съдим по това как населението се изнесе от града. Ще имаме коледен дух в предаването, разбира се, но ще погледнем и към традиционната културна периодика в града, за да открием, може би, че при принципно различни култури може и да има общи зони на взаимодействие и интерпретация. Да видим повече какви са темите ни днес и ще посрещнем първия ни гост. Две впечатляващи изложби в археологически музей Пловдив – Колесницата и траките и Филипопол в края на 12-ти, началото на 13-ти век. Корени – коледна изложба живописна Силвия Павлова в галерия Възраждане. Штури истории и цветни интервюта ви очакват в новите броеве на комикс изданията Майнатаун и София Фентази. Популярната коледна песен «Тиха нощ, свята нощ» с нов аранжимент, разработен от екип на Музикалната академия в Пловдив. Както стана ясно, първият ни гост е доцент доктор Костадин Кисьов, директор на археологическия музей в Пловдив. Здравейте! Здравейте! Добре дошли и поздравления за отличието, което получихте. Най-високото отличие – златен грифон, сугърлия и грамота за цялостен принос в развитието на българската археологическа наука, награда на Министерството на културата. Две безкрайно интересни изложби се откриват в археологическия музей. От коя да започнем? От тази посветена на Филипопол през така един отрязък от средновековието, може би. Защо е избран такъв отрязък и то с интересен подход? Не е да се обхване широк период, а просто една моментна снимка на града във всичките му аспекти. Или почти всички. Първо нека аз да поздравя целия ви екип за юбилея, който чествате скоро. Благодаря се. Бенете Пловдив. Да, 50 години. Тъй като и ние следващата година музея ще чества 140 години от неговото създаване. Така че на практика двете изложби с една поредица, която ще следват за следващата година. Да. По отношение честването на тази годишна, защото все пак Пловдивски археологически музей е най-стария археологически музей в България, създаден едновременно почти с Националния археологически музей в София. И съвсем естествено, затова е един от най-богатите. Mm-hmm. А що се отнася за тези двете изложби, ние решихме да ги представим на публиката и на туристите, и гостите на град Пловдив, точно преди Коледа, като се надяваме, въпреки пандемията, да има повече посещения. Като тая първата изложба, за която вие споменахте, тя е свързана конкретно с развитието на Пловдив като средновековен град в периода на Втората българска държава. И поради факта, че по принцип този период е най-слабо проучен в археологически аспект, поради обективни причини, тъй като по време на строителството, години наред и сега, в много случаи най-горният културния пас от времето на средновековието много често се унищожава по време на самите строителни работи и поради тази причина, благодарение на законодателство през последните години, вече ние се намесваме още от кота строителство на кота 0. При така наречените спасителни разкопки. При така наречените спасителни разкопки имаме възможност да откриваме вече и да документираме това, което станало от средновековния пас, свързан с Филипопол, с Пловдив. И затова тук представяме на практика в тази изложба резултатите от последните 2-3 години, които са свързани главно с този период. И по принцип годините назад акцента беше върху римски период, върху античния период. Да, да. Такава изложба не е правена. И затова решихме да представим и все пак битовата култура, религиозната култура, градоустройството на Пловдив през средновековието, главно в периода на Втора българска държава. Mm-hmm. Така че посетителите да придобият представа и за един период, който не е известен много, освен в писмените извори. И мисля, че изложбата е много интересна, така че
предполагам, ще предизвика интерес. Но ако трябва да се представи един по-широк поглед върху средновековието, вероятно ще е по-трудно, тъй като динамиката там е страхотна, знаем, включително на етническия състав на населението, на границите на града, на възходите и падемията му. А тук, доколкото разбирам, можем да видим по-скоро всекидневието на жителите му, главно, религиите, да, забавленията. Акцента именно върху всекидневието, бита, да, религиозния живот. И всичко това е съчетано между находки и върху информационната база и информацията, която има от писмените извори. Като че ли точно тази информация все повече се залага на нея в експозициите музейните? Като че ли експоната сам по себе си вече има по-малка стойност без тази информация? Ами да, вече има такава тенденция. Да. Общо взето тя се наблюдава и в други държави, в други музеи, защото сам по себе си предмета носи информация главно за специалисти и хора, които се занимават. Затова е задължително към тях да има и такива допълнителни информационни табла и материали. Още повече не можеш да представиш реконструкция на средновековна къща или на средновековен дом, без да направиш такава графична реконструкция да покажеш. Да, да. Тъй като на место тя не е запазена. Въжи ли същия подход и за другата изложба, която е посветена вече на Тракийската колесница? Другата изложба, Тракийската колесница, тъй като все пак ние като сграден фонд сме ограничени в изложбите. Това предстои скоро да се подправи, но за това ще ви поканим на отделен разговор. Но тъй като тези две зали, които са ни за временни изложби, извън постоянната експозиция, ние представим изложби, които позволява самото експозиционно пространство. Mm-hmm. В тази зала ние сме показали, мисля, че също много интересна изложба, свързана с Тракийската колесница, още повече, че притежаваме един модел на реконструкция на колесница, която е открита по 50-те години по време на археологическите разкопки в една могила до Брезово. И това, което сега се вижда на екрана, това, което го има в самата зала, е тази колесница, е реконструирана абсолютно по оригинални данни, автентични данни, и човек може да види наистина как е представлявала тя втори век след Христа. На популярно ниво, като че ли колесницата се свързва с бойни действия някакви, но всъщност тя си е традиционно транспортно средство тогава. Да, ние, значи тук се показва, тук е показана двуколка, която е свързана, да, с бойни действия, но на всички други материали графични, информационни, са показани различните типове тракийски колесници, предимно четириколки, които са използвани в търговията като транспортно средство. И акцента в изложбата са едни уникални от гледна точка на визия и на начин на изработка бронзови апликации от различни божества, които на практика те са украсявали самия кош, дървения кош на колесница. Това е било практика в миналото. И тези апликации, които сега виждаме, на практика са от благодарение, намират се в музея като наша придобивка, благодарение на работата на органите на МВР. Да. Иззети са преди години от една иманярска група, която ги изкопава незаконно от при разрушаването една могила край приемна Перещица. Така че самите те, като не са към тази колесница, която е показана, те са били към друга колесница, апликация и украси към друга колесница, която, за съжаление, е останала в нечи иманярски ръце. Да. Благодаря ви, доцент Кисьов. Имаме обещание за следващ разговор, в който ще говорим и за загатнатия проблем с малката площ на музея и освояването на бившата сграда на БНБ. Но за това до година. Светли празници ви пожелаваме. Благодаря на вас също. На добър час на доцент Кисьов. А сега ще да посетим една изложба, много подходяща за Коледа. Тя се казва Корени и е на художничката Силвия Павлова. Галерия Възраждане представя коледна изложба живопис Корени на Силвия Павлова. Когато Силвия Павлова рисува своите пейзажи, тя танцува рок-н-рол
Или може би ръченица върху огън и лед, пише галеристката Краси Алексиева. Ритъмът на танца става ритъм на картината. Страстта на танцовото движение става конструкция на пейзажната красота, а танцовата мелодия създава вакханалията на заловените от фантазията на Силвия цветове. Може да не харесаш пейзажите, но не можеш да останеш безразличен. Те са урок за това как може екстравагантността на палитрата да овладее ексцесиите си и да създаде една първична красота на сюжетите. Семейството, близостта на празниците, Коледа, няма начин да няма така, да се почувства по друг начин тази изложба. Без да търсим обаче някаква тематична привързаност на пейзажите към празника. Не, въпреки че опитвам се да разработвам зимата, тъй като тя ми е по-непознат сезон и тъй като толкова цветове, аз по принцип обичам да работя с много цвят, в зимата съм забелязала, че основните цветове отиват в небето и сега исках да потърся тоновете в снега и да видя как мога да разработя зимата в цвят. И затова ми беше много интересно. Просто виждам пейзажа, виждам и веднага го виждам в картина и виждам какви са цветовете. Виждам ги по-ярки, отколкото са в действителност. И това с продължителността на работата в годините все по-ясно го виждам. И ми е все по-лесно. Тъй като си говорихме за взаимодействие между коренно различни култури, ето разгръщам едно много интересно списание периодично, май натално, и там попадам на история от средновековието на Пловдив, именно това, за което говорихме преди малко. Но иначе думата ни е за Майнатаун и София Фентази, безплатни тримесечни издания, на които сега Майнатаун представяме трети брой, нали така? Точно така. Вече здрасти, се обръщаме Боди. Към следващия ни гост Георги Сребрев, издател на тези списания, вече достатъчно популярни, смятам. Как върви тази идея с периодиката? Здрасти, здравейте на всички. Искам и аз също да ви честите на патрици и рождения ден. Благодаря. Тя цялата година солидно, са юбилейна, така че... Респективен рожден ден. Да, да сте живи и здрави и все така да работите активно и да бъдете интересни за зрителите. Вие знаете, че сте ни любимата телевизия. Благодаря. Конкретно БНТ 2 Пловдив. Взаимно. Приятели сме отдавна. Да, благодаря. Благодаря много. Ами, да ти кажа, комикс се развива много добре. Ти знаеш, че още от началото на тази година ние стартирахме периодичното издание на Майнатаун с помощта на 2019. Програма Наследство. Точно така. И се оказа, че всъщност много бързо набрахме фенове и приятели на комикса, които се с най-голямо удоволствие следят и събират поредицата. Ти спомена, че тя е безплатна, също така и колекционерска. А колекционерска е, както сме споменавали, но нека все пак да допълним за зрителите, защото главната ни история е публикувана само в хартияния носител. Онлайн, в интернет, качваме всички останали без главната история. А тук главната история е за Илон Мъск, който открива перпетуум мобили на най-неочакваното място. Абсолютно, да. Това е нашият подарък за читателите за празниците. Искаме да създадем абсолютно високо настроение. И какво по-интересно от това, да комбинираме нещо супер модерно и да го сблъскаме социално с най-голямото гето в Европа. Историята е много интересна. Подканвам всички фенове и читатели да намерят списанията по локациите и да се издобият с брой 3, защото, както казах, бидейки колекционерски, тази история няма да бъде качена онлайн за това. Така че, наистина, самия Илон Мъск успява да намери ключа за вечната енергия и спокойствие, и то с помощта на новите си приятели, които намира в Столюпиново. Вашата енергия обаче се разпространява в все по-разнообразни посоки. Да, има комикси, но вие ги съчетавате и с интервюта, а доколкото разбирам, това е един жанр, който предстои да развиете и в други медии. Да, тъй като Студио 5 за 4 или така познати като Майнатаун, София Фентези, има доста приятели. Те стават все повече и повече. Интересните персонажи и личности в Пловдив и в София са много. Установяваме, че на нас и на тях им е много приятно да си говорим заедно,
да си чувстваме спокойно, да си разказваме лежерни истории, да запознаваме с дейностите на всички тези активни персони, читателите, и интервютите се увеличават с всеки брой. Ние имаме рубрика, която е Лицата на Майнетаун, аналогична е Лицата на София. Нека кажем за Майнетаун. Този път ни е гост Слави от The Clashers. Както знаят, може би зрителите, най-известният влогър в България. Той всъщност е една истинска майна. Той си е пловдивчанин. Оказва се, че не доста хора знаят този факт, което е много любопитно. Той даде първото си хартиено интервю под формата на влог, в който ние бяхме питащите фенове. Продължаваме с Майна Vibes. Това е музикалната ни рубрика. Там са ни гости Скиви Хосе. Аналогично в София. София Vibes е Мила Робърт, която се окаже, че е доста цветна и весела. Все по-често пребивава и в Пловдив. Ето, виждам я, да. Да, тя е голям майна фен, смисъл, но не е наистина приятно тук в Пловдив. Все по-често и по-често се срещаме. Така че беше естествено да заработим заедно. Историите са много. Най-интересното в целия комикс е, че всъщност ние пътуваме през времето. Както знаеш и сме си говорили преди, комиксите са многопластови и ние там работим с най-различни послания и съобщения. Сам ти спомена, че се връщаме и в средновековието. Там също има пътуване във времето под формата на магия. После се пренасяме в бъдещето, където мегабърз интернет ни трансформира и спестя цял ден преди празниците. Има много хай-тек истории, смисъл. Опитваме се да преминем през различни епохи, да покажем интересни и позитивни истории, също така и, както ти сам каза, да разговаряме с възможно най-много интересни хора от града и да ги срещнем и да напомним за тях и да разкажем още повече за тях, както и за нашите приятели, които обиколиха света. В смисъл, има интересно интервю с коуъркерс Димитър и Полин, да, които обиколиха 250 споделени работни пространства, издадаха страхотна книга, която се радва на световен успех, и за нас е гордо да разкажем за тях, защото все пак и те са си наши майни приятели, пловдивчани. Пък и да научим повече за този тип пространства. Абсолютно, които, да. Да, познати са у нас, но още не толкова много, можем да кажем. Ами ти знаеш, Влади, че ние, въпреки че сме свръхкултурни в Пловдив, сме леко консервативни и подхождаме бавно и внимателно към иновациите и новите дейности и технологии, но въпреки това има много силни персонажи, които са експлорери. Те, в смисъл, обследват света, обследват нови технологии, създават нови неща и е интересно да разказваме за тях и да запознаваме другите с това, което правят. Вие като голям екип използвате ли такова споделено пространство? На този етап използваме home office предимно. Бре. Но споделени пространства има и в Пловдив вече няколко. Така че с най-голямо удоволствие бихме ги посетили и бихме поработили с най-различни фрилансери и други ползващи и тези пространства. Наистина е много интересно и много любопитно. В смисъл, самата атмосфера в тези пространства е съвсем модерна, приятелски настроена и въобще може да съчетаеш работната среда с една възможност за лежерност в моментите на почивка, пък и да се срещнеш с много професионалисти, които всъщност точно по този начин успяват да си бъдат полезни един на друг и да улесняват и работата на другите, които ги посещават. Доста място отделихме на този сегмент от списанието. Вероятно, ти имаш пристрастие към него. Аз се надявам всички да открият своето пристрастие. Всички сегменти са ни ценни. Добре. Това мисля, че можем да поканим всички да търсят наистина хартийните издания, колекционерските в локациите. Те са много. Локациите стават все повече. Да, и повече над 30 повече, локации просто в целия град. Постоянно има нови. Всеки сезон добавяме нови. Интерес е наистина голям. Хората се радват. Смисъл, ти знаеш, ние правим позитивни неща. Mm-hmm. И когато нещо е позитивно и винаги все по- и по-креативно. Ами, до нови срещи след 3 месеца, когато очакваме следващия брой на Майнетаун и на София Гайд. Георги Сребреш ми беше гост. Сега се отправяме към следващата ни тема с една песен и интересна интерпретация на, може би, най-популярната коледна песен в света.
Илиян Тиганев е наш гост, по чиято идея се случва този интересен аранжимент на песента «Тиха нощ, свята нощ». Здравей, добре дошъл. Здравейте, здравейте и на вашите зрители. Поздравявам ви и аз за вашия юбилей и пожелавам, както се развивате до сега, още повече да продължавате да радвате хората. И ние се надяваме това да се случи и с теб и с твоите проекти. Откъде дойде идеята за този по-нестандартен аранжимент на тази мелодична песен с джаз и така българско хорово пееме? Да. Идеята дойде спонтанно, както винаги. Искахме да зарадваме и да направим един подарък на нашите на нашите фенове, на любителите на хубавата музика, на хоровата музика. И знаете, живота обича смелите. Затова решихме с моя приятел Деян Запрянов да направим едно смело решение и да направим един прочит на тази известна международна песен «Тиха нощ, свята нощ», като експериментираме и въведем народни и джазови мотиви. Благодарение на моите прекрасни певици и с тяхната подкрепа успяхме да я осъществим и да излезне на бял свят. Искра Иванова, Мартина Калудина, Анелия Черешарова, двете близначки, сестри Гергана и Надежда Терзиева, с тях, благодарение на тях, успях да получа още повече мотивация и тя да излезне точно броени дни преди празниците, за да може да зарадваме хората, защото в тези, както знаете, нелеки моменти, човек се нуждае от частица музика, от частица хубаво настроение. И надяваме се хората да го усетят, понеже клипа, както виждате, в момента той е направен изцяло от сърце от нашия приятел Иван Ангелов, който от Асеновград до Пловдив безвъзмездно идваше да ни снима. Самата звукозапис, която направихме, микс и мастеринг, отидохме в София преди много сърдечен човек, Ивайло Матов се казва. И така, всеки един човек, който е участвал в този проект, вложи сърцето си и надяваме се вашите зрители да го усетят това. Мислиш ли, че така хората биха реагирали, не знам, с резерви към тези по-неочаквани ладове и интервали, които ползвате? Както казах в началото, живота обича смелите. И ние не се интересуваме какво ще кажат хората. Ние усещаме това, че на нас ни харесва. Щом на нас ни харесва, се надяваме поне частица от нашите фенове да го харесат. Има ли образци в българското хорово изкуство, които си използвал като модел, да речем? Иван Спасов използва такива моменти. Да. Наскоро имаше честване от паметност. Но по принцип ние, Деян Запрянов, който е джаз музикант, направи хубав аранжимент с пианото. Заедно седнахме за броени часове, за един ден успяхме да влеем двете изкуства. Народната и джазовата хармония. И се получи много интересно. Това е моята формация. Между другото, не е в пълния си състав, понеже част от момичетата не можаха, но Ивана Погосян, Женя Рабаджиева също пеят в моята формация. Тя започна още преди 2 години, се сформирахме като формация. Започнахме с серия от благотворителни концерти във връзка с дом за възрастни хора в Коматево, в Пловдив, понеже чувстваме, че тази музика, именно тя грабва хората и тя лекува, тя носи живот. След това Зелена светлина ни даде Мила Павлова, която е организатор на
фестивали в Пловдив и на Римския стадион с международния проект Прогресив успяхме да се влеем в живота на Пловдив и да ни научат хората. Да кажем, че формацията се казва Слънчеви гласове. Слънчеви гласове, да. Mm-hmm. Ние... Получихте и награди? Получихме и награди, да. Второ място получихме на награди Пълдин за млади таланти и изпълнители. Трето място имаме от Кръстопът на музите, който е международен конкурс. Какво да очакваме от вас? Ще продължите ли да развивате това съчетание между джаз и фолклор и популярна музика? Имаме още идеи, които живот и здраве се надяваме да осъществим до година. Ще продължаваме да се развиваме, ще продължаваме да надграждаме, защото наистина хората много ни се радват. А с такива светли момичета да се работи е голяма рядкост. И аз съм наистина много щастлив, че имам късмет да работя с тях. Защото и работата ни усещаме като работа и всичко минава по мет и масло, така както се казва. Но за напред очаквайте бъдещи проекти, свързани с модерна и народна музика, само народна музика и така. Нека да държим зрителя така в очакване за нещо ново. Именно. Очакването и надеждата са това, което е най-присъщо и на предстоящите празници. Много благодаря. Успех. И аз благодаря. И пожелавам на вашите зрители в навечерието на празниците много любов, здраве на първо място и миролюбие. Светли да са празниците и за теб и близките ти. Илиян Тиганев, финалният гост в финалното предаване за годината на Линия Култура от Пловдив. Желаем ви светли празници!